В следващите минути ще разговаряме по телефона с Иван Петрински, главен редактор на вестник Български новини. Той излиза в Гърция и в Кипър. Връзката ни ще е телефонна за по-голяма сигурност. Преди малко ви казах, че ще говорим по скайпа, но колегите така са преценили. И така, добро утро, здравейте, господин Петрински. Добро утро, радвам се да ви чуя. А също, днес се подновяват преговорите за обединението на Кипър. Имате ли някаква информация, представа евентуално как Гутериш е убедил кипърските гърци и турци съответно да седнат отново на масата за преговори, въпреки че нямаше кой знае какво напрежение при предишните разговори? Ами вижте, това е един пореден кръг от преговори, които, по-моему, както сега са продължили едно изключително дълго време, ще продължат и занапред по този начин. Дори представителя на ООН, който е наблюдател по преговорите, е убеден, че всъщност няма да завършат с обединение още сега на Кипър. Не е много голям оптимист и там причините са тези, които сме ги коментирали и друг път в вашето студио. Общо взето, че самото обединение на Кипър не зависи само от волята на самите кипърци, били те турци или гърци. Ами там много добре знаем, че играят и едни така не толкова геополитически, но по-скоро локално европейски интереси, които всъщност оказват голямо влияние върху изхода на тези преговори. Знаем, че северната част е доминирана и под влиянието на големия съсед Турция. По-моему лично, Турция никога не би изпуснала този кос, който държи в ръцете си и винаги би го използвала по някакъв начин, за да може да се присъедини към Европейския съюз, така погледнато от друг ъгъл. От друга страна, знаете, че през последните няколко години там се откриха едни големи газови находища между Кипър и Израел. Турция има интерес също и в този бизнес. За сега тя остава извън голямата тройка Турция, Израел, Кипър и Гърция, които подписаха миналата седмица споразумение за общо разработване на находищата. Така че факторите върху изхода на преговорите са многостранни. Споменахте вече за Турция и за това, че тя иска да възобнови диалога с Европейския съюз. По тази логика, в каква посока биха преминали нейните позиции? Все пак знаем, че Европейския съюз така се явява един своеобразен посредник за обединение на Кипър. Именно. И точно позицията на Турция с това, че може да влияе върху една трета от острова, приблизително каквато е турската част, И чрез това си свое влияние тя би могла да използва именно този кост, за да получи по-добро бъдеще и евентуално по-скорошно присъединяване към Европейския съюз. Не знам дали обърнахте внимание, през миналата седмица имаше едни проучвания сред европейските граждани и се оказа, че всъщност повечето граждани на големите европейски държави, като Франция, като Германия и така нататък, са склонни да приемат турците като членове на Европейския съюз всъщност. Това е интересно развитие в тази посока, още повече с конституционните промени, които предстоят в тази наша южна съседка. Именно. Следят се там много интересни и важни въпроси. Мисля, че господин Ердоган много добре и ловко използва ситуацията в свой интерес, за да може да влияе върху преговорите от една страна и чрез Крипер, и чрез собствените си така действия вътре чисто политически в страната и по този начин да държи хората под напрежение и Европейския съюз, всички останали участващи в преговорите. Добре, вие казахте, че няма много оптимизъм. От друга страна пък в една немалка част от медиите се коментира, че вече е много близо моментът до постигането на сделка и като се говори за сделка, сега ако може още малко да се спрем на това, какво точно ще е обекта на тази сделка? Ами, вижте, основните искания по принцип на двете общности и на гръцката и на турската в Кипър съответно следните. Основното искане от гръцка страна е да се изтегли 30-хилядния турски военен контингент, който е в Северен Кипър. Аз точно това всъщност ме кара да мисля, че няма да се случат точно сега положителните резултати от тези преговори, поради проста причина, че изтегнето на този контингент няма да се случи в момента. Толкова ли са? Това не зависи само от доброто намерение на кипърските турци, които като
като граждани на този остров, нали, като съседи с южните си съседи гърците, всъщност имат доброто намерение и огромното желание да се обединят в една обща държава. Както споменах по-горе, проблемът е чисто геополитически и това е карта, която би трябвало да бъде изиграна с максимален ефект за всички страни. А вътрешните противоречия, които ги има, предполагам и все още, по отношение как точно ще се разделят на властови принцип позициите, там някакво развитие има ли? Ами общо взето в момента мисля, че ще е още актуално предложението за управление на ротационен принцип. За създаването на конфедерация, която да бъде управлявана на ротационен принцип от турци и от гърци, съответно. Добре. Очевидно няма да е, както някои много искат или пък твърдят, съвсем близо тази така наречена историческа сделка. Но пък да разбирам ли, че... Какво да ви кажа? Всъщност това рано или късно ще се случи. Това ще да ви попитам, дали сте оптимист. Как ще бъде изтъргуван интереса от всички заинтересовани страни, участващи в този процес? Лошото е, че пак е въпрос на някаква търговия, нали? Но, то винаги е така. Но така стоят нещата, точно така. Добре, господин Петренски, да ви попитам сега и нещо за Гърция. Имаше споразумение с кредиторите, обаче не спира и недоволството, стачките си продължават, там това се превръща като нещо в перманентен процес, знаем зимата тракторите, сега лятото хората, които са заети в сметопочистващата сфера. Да, така е. Имаше споразумение, обаче знаем, че от идването на правителството на Ципрас и предишното и сегашното на власт, фактически икономическата обстановка в страната се влошава. Тези споразумения бяха абсолютно излишни и ако самата Гърция в лицето на господин Ципрас при първото му управление бяха спазили тогавашния меморандум с кредиторите, до тук нямаше да се стигне. Всъщност и това е причината за нарастващото недоволство в обществото в Гърция. А обаче, ако ви прави впечатление, стачките не са толкова бурни и всеобхватни, каквито ги бяхме свикнали да ги виждаме в началото на новото хилядолетие, нали? 2000-та година и така, още от тези години. Поради проста причина, че хората вече осъзнават, че всъщност нямат много място за лавиране и всъщност няма много възможности за промяна на статуквото, което се създава с тези икономически условия, които наложи това правителство. А самите хора къде търсят причината за евентуални грешки, конкретно в управлението, в правителството или в начина, по който те са развивали обществото си в последните години и са черпили от източниците на Европейския съюз, като усещане какво цари там? Знаем, че гърците са малко особени в тази посока. Да, те са особени в тази посока и така живеят с едно самочувствие, нали, на откриватели на демокрацията. Но истината е, че хората много добре осъзнават до какво са доведени през последните няколко години. Нещо, което можеше да не им се случва. Дори имаше фрази от рода да бях си отрязал ръката вместо да гласувам за тези. Нали, и такива изказвания. Като цяло сегашното управление в Гърция се така радва в кавички на рекордно неодобрение. Може би над 90% от населението изказва неодобрение. При едни потенциални избори те почти нямат никакъв шанс да спечелят каквото и да било. Те ще отидат много назад в резултатите си. Истината обаче е, че гърците наистина имат едно особено отношение към политиката в страната си. И то по-скоро, като става въпрос за недоволство, то е насочено по-скоро към политиката, не точно към самите политици. И може би в това се корени проблема за неуспехите при техните стачки. Защото през последните, може би, 5 години няма нито една стачка или протест обществен, който да е постигнал целите си. В тази посока може би е леко излишен въпрос, но все пак да го задам. Има ли някакви опции за пресрочен вот, след като е чак толкова голямо неодобрението по отношение на Ципрас? Ами, точно това исках да кажа, че всъщност пресрочният вот май се размина за момента, защото новата договорка с кредиторите и свежата струя пари спасяват правителството на Ципрас поне за момента.
Другото нещо, което работи в негов интерес, е рекордния туристически поток, който се очаква тази година, и рекордни приходи съответно. Говорим за над 30 милиона туристи и за над 20 милиарда брутни приходи от туризъм. Така че това са едни свежи пари, които ще се влияят в икономиката на Гърция. Но пък за сметка на това там не се случват неща, които трябваше да се случат през последните 5 години и за които чувахме гръмки обещания, а това са именно приватизацията на големи инфраструктурни обекти. Като изключиме една-две по-големи сделки, каквато беше пристанище Пирея и 14-те регионални летища, оттам нататък почти нищо в тази посока не се случва. Така че общо взето там в момента правителството един вид работи на парче и гледа да, както се каже, да спечели още малко или още малко време, и това за момента го укрепи все още на власт. Добре, много ви благодаря за времето, което отделихте за телевизия Европа и сутрешният информационен блок. Иван Петрински, главен редактор на вестник Български новини, който излиза в Гърция и в Кипър. Така ще завършим днешното издание. Вие знаете, трябва да останете с телевизия Европа и да бъдете информирани. За това ще се погрижат колегите ни от новините. Утре сме отново заедно. 6:30 до 9. Довиждане, хубав и успешен ден!